Аз приемам от тук нататък всяка една роля, която би ми паснала за предизвикателство. Като предизвикателство, като нещо, което с удоволствие бих изгледал. Аз харесвам трудните роли. Харесвам ролите, които те предизвикват, които... сега не мога да кажа точно роля, която на всяка цена искам да изиграя. Но има много, драматургия или драматурзи, които пишат много интересни неща, много интересни пиеси, много провокативни пиеси. И се надявам да попадна на автори и режисьори, които да желаят да работят с мен.